празника Старчов ден. Празника Старчов ден е празник на началото, на сбогуването с зимата и приветстването на пролета. Зимата вече се е навилняла и ето на Мигдана в селото гръмват звънците и хлопките. Земята изтръпва от кукерско горо. Ето ги вестителите, кукери. Те идват от вековете, тези грамотевични трясъци, тези викови и обредни движения. Играят кукерите по земята българска за плодородие и здраве, за челят и безсмъртие. Звъннат ли клопките ни напомнят за уния далечни времена, когато хората са вярвали, че звънът пробужда злото, че от него бягат болести, а от човек се пробуждат млади сили. Ето защо запазил традициите на своите деди, на народът ни днес очаква с радост своя дом кукерите. Уважаеми госпожи и господа, днешния ден вестителите на пролета кукерите играят и секрети и обредните си действия, отправят молби и пожелания за здраве и плодородие, за успех и благоденствие.